този поздрав е специално направен за ангел от село, братя Кунчеви, за сметка на всички душмани. Благосмани, нека Бог ги накаже, дето за гърба ми шепна тирани. Гледайте ме, може да спрете, моят път е мой, няма да го вземете. Имам хубава жена и деца до мен, къща като пала, това е моя ден. Вали ни гърми, небе ме лови, Господ отгоре ме благослови. Колко пъти падаха, колко ме предаваха, лицемери много, дето се преструваха, но аз не се прекърших, аз не се предадох на всяка трудност в очите се и смях и оцелях. Гледайте сега как животът ми блести, всичко, що постигнах, с труд се подреди. Няма кой да спре моята съдба, душманите нека Бог ги накаже. Аз съм господар на своята душа. Приятели фалшиви, дето ме следяха, когато имах малко, те не ме познаха. Сега когато грея, иска да са тук, но аз ги подминавам, те са просто звук. Важното е вкъщи всичко да е наред, децата да са здрави, да вървят напред. Любовта на жената ме прави по-силен, с нея светът ми е просто обилен. За сметка на всички душмани, дето зад гърба ми шепна тирани. Гледайте ме,